високи, защото чакаме всеки момент и здравният министър да ни каже повече подробности за ваксините, които буквално преди минути пристигнаха в София. Знаят зрителите ни, че утре те ще бъдат разпределени в три града на страната. 10 000 на брой. Тръгнаха, между другото, като един вид коледен подарък от белгийската столица Брюксел, ако се не лъжа, на 24 декември. Всички ги чакаме. Камиона на дядо Коледа не сме чакали толкова нетърпеливо. Има нещо такова, но това е нормално предвид ситуацията и обстановката. Искам сега да кажа и най-новата информация за новозаразените. Тя също звучи като добра новина, защото значително по-малко са те днес. 257 за последните 24 часа при направени 2072 PCR теста, 1186 са новоизлекуваните, 50 са починалите, 512 са в интензивно отделение. Това показва данните на единния информационен портал. Най-много са новите случаи в София, Варна и Пловдив. Сега отново се връщаме при колегата Даниела Пехливанова. Знаете вече, тя е пред Центъра по заразни и паразитни болести. Към нея и към останалите колеги в този час се присъединява и здравния министър. Да видим и да чуем какво ще каже той за ваксините. Да. Здравейте, колеги, чакваме първият коментар на здравния министър. Добро утро. Минали на ред с транспортирането на първата крапка и какво ще бъде? Добро утро на всички. 9750 дози вече са разположени в фризера, който е в сградата зад мен на Булбило. Всичко с хладилната верига до този момент е спазено. От тук нататък започваме логистиката по разпределението на дозите ваксини за българските граждани на територията на 6 региона в страната. След по-малко от час тръгва първият лъч по посока Пловдив и Бургас. Предлагам професор Гигов да ви обясни каква ще бъде логистиката в последствие по отношение на раздаването. Също така пристигнаха и информационни материали, които са насочени както за българските лекари, така и за българските пациенти по отношение на добиването на достатъчно информация, за да могат българските граждани да бъдат информирани за процеса целия на вакцинацията и за тази ваксина. Ясно ли за утре, кой ще е първият вакциниран? Вие ли ще бъдете, както дадохте заявка, че сте готов? Да, аз ще бъда първият вакциниран българин. Колко още души можем да очакваме в неделния ден? На колко локации? Утре ще започне вакцинирането в три града в страната, синхронно, в София, Пловдив и Бургас. Еднакъв брой ваксини ли ще се разпределят между тези локации? Не, в зависимост от жителите ще бъдат разпределени ваксини около 4500 дози, различни количества за различните 6 региона, като организацията е направена. В София в няколко болници ще започне утре им вакцинацията, също така в Пловдив и в Бургас. Така че това, което е радостното, е, че броят на желаещите да се вакцинират се увеличава. Постоянно има лекари и сестри, които заявяват желанието си да се включат в вакцинацията, в първата доставка. Така че ние сме оптимисти, че ако продължим с представянето на допълнително информация, с представянето на цялата информация, с обясняването на хората какво и защо всъщност трябва да се вакцинират, ще постигнем желания резултат. Амбицията ни е наистина да постигнем 70% вакцинирани българи, защото след като постигнем това число, ние ще хвърлим маските, ще почнем да се виждаме, да виждаме своите близки, да ходим на театър, на кино. В смисъл, това е цената, която плащаме в момента и тя никак не е лека. Знаете, всеки един от нас се изолира, а това е нещо, което е изключително дискомфортно за всеки един човек.
да уточним, 9000... Знае ли се към момента колко души са заявили желание да бъдат вакцинирани като брой? Мисля, че професор Гигов има повече информация по това. 9750 дози са в фризера. Това значи, че на половина януари очакваме допълнителни пратки до достигане на 62500 дози. Останалите региони кога ще започнат имунизация? Останалите региони започват имунизация 28, 29, Враца и Търново получават ваксините си от тук на 28. Казахте, че сега трябва да убедите обществото, че е нужно да постигнем този висок процент на имунизация. Въпросът е обаче как ще го убедите? Изключително много разчитам на вас, медиите. Затова ви казах, че в работните дни между Коледа и Нова година ще поканим всички медии на среща, за да можем да ползваме целият ваш опит, цялата кауза, за която вие сте призвани да давате информацията на българското общество, за да могат хората да разберат, че ваксината е абсолютно безопасна, тя е ефективна и най-вече да си говорим за що имунизацията е важна и защо хората трябва да избират вакцинацията пред липсата на такава. Защото ако можем да направим класация на чудесата, които са извършени в науката, откриването на ваксината е едно от тях, защото тя е спасила много милиони хора по света. Министър Ангелов, нещо важно от хората, което трябва да знаят, колко финално ще бъде трайността на тази ваксина? Колко ще бъде трайността на ваксината? Човек си постави ваксина, след това колко време той ще има защита? Все още отговор на този въпрос категоричен няма. Аз много пъти съм ви казвал, че като министър не бих си позволил да изказвам твърдения, защото по един или по друг начин те докосват и страховете, и надеждите на хората. Надяваме се, че имунитетът ще е достатъчен, за да можем да придобием така нареченият колективен имунитет, за да се преборим и да изкореним тази зараза на световно ниво. Добре. Както видяхте, ваксините дойдоха, пристигнаха без инциденти. Искам да благодаря и на колегите от Министерството на вътрешните работи, които положиха грижи в това отношение. При разтоварването им всичко се оказа в ред, нормално. Подписани бяха съответните документи в това отношение. Сега остава другата по-тежка задача, именно логистиката по места. В момента ще бъдат разпределени по 1100 дози по основното направление. Това са Варна, София, Пловдив, а за Бургас са малко 450. Желаещите, които са към момента, са около 45 000 и техният брой постоянно нарасва. Ние казваме, че това са около 33%, но този процент вече изостава. Доста повече са. Между другото, имаме постоянно заявки от различни други структури. От хранителната промишленост, от адвокатурата, от нотариусите и така нататък, различни структури, от Съюза на артистите. Виждате на вашия въпрос, който отговарям. Тоест, наистина, желанието хората да се ваксинират все повече и повече нараства. 5 хиляди от медицинския персонал ли? Да, от първата фаза, които са. Това е най-важното, което е. Искам да спомена още, че нашите колеги са вече обучени в това отношение, раздадени са им инструкциите във всяко отношение. Информираното съгласие е готово в това отношение. Основно ще бъдат извършени в самите болници, както и в регионалните здравни инспекции. В основните резита в тези райони, те са основните, които управляват и ръководят процеса. Към момента нямаме проблеми, всички са в очакване и са в готовност. Както каза господин министърът, от утре започва вакцинирането в основните райони, а в Търново и в Враца от 28. Към някакви въпроси. Министър Ангелов, а за редовите граждани кога започва вакцинацията? Редовите, не лекарите, извън тези фази и определени групи. Да, кога за всички останали? Няма... Аз много не одобрявам думата редови, обикновен, необикновен. Всички български граждани са необикновени сами по себе си. А фазите, които сме направени, сме се ръководили единствено от постигането на
медицинска целесъобразност и от осигуряване сигурността на държавата, тъй като за нас е много важно първите хора, които да получат ваксината, да бъдат именно тези, които са на първа линия и които водят пряко войната с коронавируса очи в очи в болниците. След това започваме с втората фаза. Знаете как е разписана във вакцинационния план. Пак казвам, много големи длъжници сме на възрастните хора и ако дойдат времена, те ще дойдат да имаме по-голямо количество ваксини, ние ще изпълняваме фазите паралелно, като ще насочим изключително сериозни усилия в домовете за възрастни хора и най-вече възрастните граждани, тъй като те са в изключително сериозна рискова група. Така че въпрос на време е да дойдат по-голямо количество ваксини, за да можем да изпълняваме фазите и синхронно. Само да допълна по отношение на обучителните материали. Предвидени са обучителни материали за всички участници в процеса. Има кратки характеристики за медицинските специалисти. Има листовки за пациента. Има също така инструкции за съхранение, за транспортиране, за приготвяне и поставяне на ваксината. Така че да бъде абсолютно обезпечен целият процес. Заедно с ваксините ще бъдат доставени и те, така че всички имунизационни кабинети да бъдат подготвени за този процес още утре. Добре, благодарим ви. Чух, че на един от първите коментари, след като пристигна и първата правка на ваксините на тази. Ами, чухте, разбрахте новината от последните минути. Ваксините вече са в България. 9750 дози, които се намират в фризера на Центъра по заразни и паразитни болести. И след по-малко от час първия лъч ще поеме в посока Пловдив и Бургас. Разбира се, утре на живо в ефира на Събудиса ще проследим всичко по-важно и по-интересно около старта на процеса на ваксинацията.